Софийският театър 199 гостува на сцената на читалище Отец Паисий в рамките на четвъртия фестивален ден от празниците на изкуствата Аполония с постановката Чест по пиеса на Джоана Мари Смит. В спектакъла участват Кристина Янева, Владимир Карамазов, Елена Хрант и Каталин Старейшинска. Пред БТА режисьорът на спектакъла Ивайло Христов разказа как се е спрял на този текст и как е избрал актьорите за отделните роли в спектакъла. Каде човек се спира на най-вече на темата. Ако го интересува, ако е важна, ако е актуална. И след това вече започваш да се съобразяваш с другите неща, диалог, образи и така нататък. Тоест всичките най-важни компоненти този текст ги притежава. Не случайно авторката Джоан Мари Смит е една от най-популярните австралийски автори. Автор на доста пиеси с много силно изразена гражданска позиция, творческа позиция. Въобще, рядко е така човек да попадне на нещо, което действително привлича вниманието му и иска да се занимава с него. Значи ли, че нещастието е част от любовта? Мисля, че любовта е сложна смес на любовно и удоволствие. И сигурност. Сигурността е на заден план. А сексуалното желание? Да, разбира се. Макар че човек на нашата възраст предпочита да се дочете антайл, отколкото да завързва партньора си за ръкото. Събрах един много добър състав, който страшно си пасва на образите. Обичта като чувство е нещо много прекрасно, нали така? Но докъде може да направиш компромис, за да запазиш тази обич, да съхраниш любовта? Компромиса няма ли да накърни твоята чест, твоята самочувствие, дори его. Тоест любовта е, как да кажа, сложно нещо. Не е много странно. Защо? Всъщност използвачески отношения са най-честите взаимоотношения. Аз имам нужда от тях и те имат нужда от мен. Никой никога не прецаква.